Искам да ви представя професор доктор Стефка Петрова. Колеги, за мен е удоволствие да присъствам на този форум и ме много радва, че нашите производители, хората, които занимават и с прилагането, с разпространението на храната, проявяват вече от години интерес към добрата, към здравословната храна. Националният център по обществено здраве и анализи е институцията, която провежда националните проучвания на храненето и на хранителния статус на населението в България, като ние имаме особен приоритет към тези проблеми, които съществуват при децата в нашата страна. Резултатите, които ние получаваме, ги предоставяме на нашето министерство, на всички държавни институции, на базата на които се създават интервенционните програми, националната политика. На базата на идентифицираните от нас проблеми ние разработваме национални препоръки за здравословно хранене във всички възрастови групи. Разработваме проектите за законодателство в областта на храненето, изискванията за здравословно хранене в детските заведения, в училищата. За това ми се иска да представя тези резултати и тенденции, които ние установяваме, защото това е базата да видим откъде тръгваме, на къде отиваме, ефективността на тези действия, които трябва да бъдат от всички възможни сектори. Частният сектор има все по-голямо значение и ние много разчитаме на едно активно участие, на една активна подкрепа в тая обща национална грижа. Както казах, ние се опитваме да създадем базата на националната политика чрез тези проучвания и да оценим ефективността на всички мерки, независимо от източника, по отношение на храненето и специално хранителния статус. Ще ви представя резултатите от 5 проучвания, които са проведени от 1998 до 2013 година, които са специално предназначени и фокусирани върху децата. Направени са върху представителни извадки за цялата ни страна. Използвани са най-модерните световно признати методи за създаването на тези представителни извадки. Методите, които ние сме изследвали, сме използвали, са стандартизирани, валидизирани, използвани в света. Критериите, които използваме, са на Световната здравна организация, на всички други международни организации. Така че мога да ви уверя, че може да се разчита на тези резултати. Какви са проблемите в храненето на децата в най-ранна детска възраст? Имаме ниска честота на кърмене. И то специално на това кърмене, което се препоръчва до 6 месечна възраст. За съжаление, при нас това се оказва един така сериозен проблем. Има малка продължителност на кърмене, повече от 2-3 месеца общо за страната. За храненето на децата, което оказва много голямо значение за създаването на рискове по-нататък за здравето в целия живот, за здравето, интелектуалното развитие на децата, също има сериозни проблеми. Установява се небалансирано хранене, рискове от хранителни дефицити за значителна част при малките дечица и един много тревожен факт, това е високата частота на желязодефицитната анемия. Това е проблем, който предизвика много сериозно внимание, трябва да се вземат специални мерки, защото анемията определя риска от развитието, интелектуалното развитие и коефициента на интелигентност на нашите деца. Установявам изоставане в растежа, особено при децата от малцинствата. 30% от ромчетата с изоставане в растежа от 1 до 6 месеца. Ниско тегло за ръст, което е свързано с тия краткосрочните недохранвания, е също проблем, особено за децата от малцинствата. Но в България съществува така нареченото двойно обременяване с риск. От една страна при малките деца имаме
изоставане в растежа, ниско тегло, но при значителна част от децата имаме наднормено тегло. Децата на една годинка вече са със сериозен проблем. Ще видите тук в графиките, че 13% от децата на една годинка са наднормено тегло. Ето това е графика, която показва сериозен проблем в изоставането на растежа, като в червено е частотата при децата от ромското малцинство. А сериозен е проблема и с ниското тегло. Виждате какви значими проблеми. А всъщност нормалното разпределение на тези проблеми е около 2,5%. Виждате, при нас стигат почти 10%. Наднорменото тегло на една годинка е почти 14% сред децата, като 3,5% са с затлъстяване. Това е сериозен риск по-нататък за затлъстяване в по-късна възраст. Децата с затлъстяване в ранно детство, след това почти винаги остават с затлъстяване и имат много по-сериозни рискове по отношение на диабета и по отношение на сърдечно-съдовите заболявания. Диабета става все по-ранен в детството, все по-тежък, така че това е много сериозен проблем. Имаме оценка на храненето, на тенденциите на храненето сред децата в ученическа възраст, които показват от една страна положителни тенденции, което е радостно, което е обнадеждаващо и ни дава база по-нататък за стъпки в правилната посока. Но от друга страна имаме около 40-50% от децата ни с нездравословен модел на хранене и установяваме нови проблеми, които до сега не бяха така идентифицирани. Това е високата частота на енергийни напитки, още в ученическа възраст и сериозен процент от децата в връзка с проблемите, които имате в теглото си, с риск от хранителни разстройства, с нарушение в хранителното поведение. Ние установяваме увеличаване на приема на пълнозърна хляб, на пресни плодове и зеленчуци, на риба, на мляко и млечни продукти. И тук има значение мерките, които се взимат и на национално ниво. Тези всички действия за подкрепа на добрата храна, които и производителите през последните години много активно предприемат. Но същевременно така бих искал да подчертая, че както във всяка страна, така и в България, има една агресивна реклама на нездравословните храни. Децата много силно се влияят от тази реклама. Ние установяваме, че даже в ранна възраст 70% от децата, които искат да, майките им да им купят храните, които се рекламират. И повече от една трета от майките купуват винаги тези храни. И само 5-6% от майките не купуват никога тея рекламирани храни, като се съобразяват със собствените си възгледи за здравословно хранене. Така че тенденцията за получаването на тези лесно достъпни храни, и тъй като те са и вкусни, децата свикват да ги консумират още от ранно детство, чипси, захарни, сладкарски продукти, шоколад, сладолед, безалкохолни напитки, с захарно и с подсладители, колбасите, знаете, че така да не засегна някой съществено, но аз съм потресена как може по наши медии да се пуска реклама на кремвирши от детенце, което едва говори. Така че има какво да правиме. Трябва да промотираме именно това, което е добрата храна, полезната храна. И така, съвсем накратко. Виждате на тази фигура в червено, това е частотата на децата, които имат неблагоприятна консумация, а в синьо е частотата на децата, които имат препоръчителната консумация. Виждате какъв значителен процент от децата имат много ниска консумация на пълнозърнен хляб, на зеленчуци и плодове, независимо от добрите ни така благоприятни тенденции, на риба, на месо, на мляко. Ами мляко ежедневно консумират само 20% от децата. Все това. А същевременно сладкарските изделия, захарта, захарните изделия, чипса, безалкохолните напитки с захар, енергийните напитки. Значителна част, това е процент означен в червено, розово, са с висока частота. Виждате каква значителна част от тях
имат висока частота на тези нездравословни храни. Децата на 10-18 години, които са с висока консумация, според критериите на Европейската комисия, което означава деца, които консумират енергийна напитка 5 пъти в седмицата и по-често, виждате в какъв висок процент е при децата, още на 10%. А това са процентите от децата, които консумират енергийни напитки. Те са повече от 50% от децата на 10-13 години и повече от 80% от децата на 14-18 години. На базата на тези резултати децата в България се нареждат на второ място след Холандия по отношение на частота на разпространение на висока консумация на тези напитки. Положителни тенденции в хранителната консумация се наблюдава, което много ни радва. По отношение, както ви казах, на пълнозърнест хляб, сега тук са дадени частотата на консумация, която е повече от 5 пъти на седмица, равно ли повече от 5, което е препоръчителната. Препоръката за консумация на тези продукти, каква е частотата през 2011 година и 1998 година. И виждаме, като пример ще дам, че децата, които имат препоръчителна консумация по отношение на пълнозърнестия хляб, са повече от 40% през 2011 година, за разлика от 1998 година, когато са били около 14%. И така, увеличаване на консумацията на пълнозърнест хляб, намаляване на тестените продукти, увеличаване на пресните зеленчуци от 24 на 42%, децата имат една добра консумация, пресни плодове от 40 на 55%, мляко от 38 на 42%, рибата от 45 на почти 60%. Но същевременно се увеличава консумацията на колбаси, виждате, повече от веднъж поне и повече веднъж дневно ядат колбаси през 2011 година почти 30% от децата. Сладкарски продукти повече от 20%, сладолед, безалкохолни напитки почти 35% от децата поне една безалкохолна напитка и повече веднъж дневно. Чипс и така. Точно храните, които създават нездравословния модел на хранене, който внася повече енергия, повече сол и се увеличава риска от заболявания. Деца с риск за хранителни разстройства са особено децата в тинейджерската възраст. Момиченците на 14-18 години са особено рискови, 30%. А момченците 15% и, както ви казах, почти 4% имат сериозни поведенчески рискове. Миналата година направихме едно проучване национално. Част от това проучване беше и проучване на хранително-хранителните разстройства също и се оказа, че само от 2011 до 2014 има увеличаване значимо на риска на деца с такива хранителни нарушения, като този проблем се оказа, че е съществен и за младите хора над 18 години. Наблюдава се увеличаване на наднорменото тегло. От 1998 до 2011 година свръхтеглото и затлъстяването се увеличи значително. Свръхтеглото от 12% до над 23%, от 3% през 1998 година на повече от 8%. Това е за цялата група, като вие ще видите, че има особено възрастни групи с особено висок риск. Увеличава се коремната обиколка на децата. Коремната обиколка е индикатор за натрупване на мазнините в коремната област. Това е индикатор, който е свързан с особено висок риск по отношение на диабет тип 2 и на сърдечно-съдовите заболявания. Частотата на поднорменото тегло имаме тенденция за намаляване, но при момиченцата на 14-18 години остава високо, почти 10%.
Установява се статистически значима корелация между консумацията на храни с висока енергийна стойност и висок индекс на телесна маса, което означава, че храненето има значима, достоверна връзка с наднорменото тегло. Значителна част от децата имат ниска физическа активност, вие ще видите цифрите след малко, и се установява значима корелация между физическата активност и частотата, между ниската физическа активност и частотата на наднорменото тегло. Ето това е една фигура, която ви показва ясно колко значимо е увеличено наднорменото тегло и затлъстяването при децата в ученическа възраст. Особено виждате в възрастта 7-9 години и момченцата се оказват по така рискова група. В тази фигура с червено е отбелязана на коремната обиколка на децата през 2011 година, а в синьо в 2006 година. И виждате колко значимо се увеличава коремната обиколка, особено на децата в тинейджерска възраст. Ето, виждате, това е при момиченцата. Над 12 години вече има даже и при тях увеличаване на коремната обиколка. И това увеличаване на коремната обиколка, разбира се, е при децата с затлъстяване най-много. В червено това е процента на децата с затлъстяване от тези, които имат висока обиколка. Но и при тези, които имат наднормено тегло, това е с жълто стълбовете, и даже при децата, които имат нормално тегло, което означава, че този проблем започва още при децата нормално тегло, което е свързано с един значителен риск даже в тая група, тъй като много често нормално тегло при тия деца се поддържа с тези ексцесивни методи, които създават допълнителни рискове. Това са ексцесивните диети, повръщане и така нататък. И това е тенденциите за частотата на ниско тегло. Виждате, че в синьо със стълбовете през 2011 година, че има една тенденция за намаляване, която е радостно, но при момиченцата остава значителна. Това е връзката, която показва статистическа корелация между индекса на телесна маса и тези високоенергийни храни, които включва по-голямата консумация на бели хлябове, на сладкарски изделия, тестени изделия, добавени мазнини, местни продукти, пържени картофи, безалкохолни напитки с захар, захар и захарни изделия. Тази фигура показва колко малък процент деца имат препоръчната продължителност и частота на физическа активност. При децата, за да бъдат здрави, се препоръчва ежедневно поне 60 минути да имат умерена до интензивна физическа активност. На тези изисквания отговарят, виждате, това са стълбовете последните 7 дни, т.е. около 20% от момченцата и около 13% от момиченцата. Това е свързано и с частотата на наднормено тегло. Затлъстяването при ниска физическа активност, отбелязано тук в червените стълбове, е значително по-висока от затлъстяването, които имат нормална и по-висока физическа активност. Разбира се, и тези, които имат нормална физическа активност, имат проблем с затлъстяването, защото то е свързано и с храненето. А храненето се оказва все пак решаващия фактор по отношение на наднорменото тегло. Защото често при някои дечица, които имат активна физическа активност, настъпва една компенсаторно свръххранане, така че физическата активност не е съчетана и с едно здравословно хранене, няма да има и съответния ефект. Данните, които сме получили от специалните проучвания върху децата в първи клас на 7 годинки, показват едно значително увеличаване на наднорменото тегло и затлъстяването до 2011 година. Но за радост,
През 2013 година нашето проучване показа една тенденция за намаляване на наднормно тегло и затлъстяването. Погледнете, вижте, от 98, 2008, 2011 имаме и при момченците, при момиченците стръмно покачане. А през 2013 година има тенденция за намаляване, което ние считаме, че се дължи на нашите общи усилия за въвеждане на едно по-здравословно хранене, на промоцията на добрата храна и на физическата активност. Много се надяваме и това по-нататък да продължи. В тази табличка са показани цифрите, които показват тенденциите и в коренната обиколка. И се вижда едно паралелно увеличаване на коренната обиколка заедно с затлъстяването до 2011 година и една тенденция вече за намаляване на коренната обиколка, аналогично на намаляването на затлъстяването при личицата. Националните проучвания показват нездравословни характеристики на храната, ниска физическа активност, висока частота на наднормално тегло при значителна част от децата, но и начало на положителни промени. Ние много се надяваме тези промени да бъдат потвърдени по-нататък при следващите ни проучвания. И тъй като може би няма да имам възможност да участвам в дискусията, ако ми позволите само две минути да кажа във връзка с политиката, която ние първо като център по обществено здраве, включваш експертите, които дават данните на това правителство за проблемите, които подпомагат разработването на националната ни политика, на които професионалният ни живот е свързан с здравето на цялото население, считаме, че на това, което се опитва правителството сега да прави, е положително и във връзка с тези нови инициативи на доктор Москов и на министъра на физическата култура за една промоция на здравословното хранене на физическата активност. Ние подкрепяме и закона за акциз на нездравословните храни, защото политиката трябва да е комплексна. Трябва да включва и обучение, и образование, по-добър достъп до здравословни храни, това, което вие се опитвате да правите, да дава възможност за децата, на цялото население да има информиран избор. Но всички международни анализи на Световната здравна организация, на английската, на американската асоциация на специалистите по хранене и по затлъстяване показват, че фискалните мерки са част от ефективните национални политики. Благодаря.